Старт. Тя дойде. Ето. Как го постигнахте? Елате! Това е обелището, където има такъв динозавър, който заслепява и изязда човека. Да би залата обелището. Това е обелището на изумителния убиец на име Тиранозавър Рекс. Да се го питаме да го приманим. Хайде! Какво ще стане с човека? Да тръгнеме. Да разбераме навсякъде. Къде е това място? Леле, това е яко! Всички незабавно да се връщат. Има буря. Връщайте се в ресторанта. Какво става с човека? Паднах. Добре, ела. На никой няма да казва, че виждам, че се повърнал. Уау! Това е суперско! Да. Какво ще правим сега? Не знам. Ще пътуваме. Твърде много съм уморен. Да, и аз също съм уморен, но само че щом Тиранозавър Рекс е избягал, е на всяко убежище. Вие сте навсякъде. Колко много кръв! Ще има наистина повече кръв. Много съм уморен и ми се спи. Тогава ще се качиме на дървото. Тази дървета. Мене ме не ме притесняват, защото не беше на последно. Сега, защото едно